На бетър съм пионер, в бъдеще ще бъда мултимилионер. Трябва да мешаш кеф с лев и да различаш успех от късмет. Да изкарам 5 албума минимум, дай ми 5000 кеш минимум. Винаги съм с фреш кешево минимум, всичко освен до максимум минимум. Няма първи, няма втори, няма трети, нито пък герой. Няма първи, няма втори, няма трети, всичките са мои. Влизам по-тежко от негър протест, то се ми прави един лек стрес тест. Там пъс 6 за върш арест, прави си всичко тука с финес. Как да пише рест им пискат при живе, не знае какво е рест. Баба ми имаше камъни в бъбрици заради много VVS. Това е Dark Warrior Dem, Young Boy, Leon 23. Ши, подай ми спрайта и бомбоните за мръсен лин. Ши, ако това, което ти казвам, не го разбираш и се опитваш с празни думи да се аргументираш, и носа в газа, ако си го завираш, то стъпиш ли на пода, умираш. Това е Dark Warrior Dem, Young Boy, Leon 23. Ши, подай ми спрайта и бомбоните за мръсен лин. Ши, на бетър съм пионер, в бъдеще ще бъда мултимилионер. Трябва да мешаш кеф с лев и да различаш успех от късмет. Да изкарам 5 албума минимум, дай ми 5000 кеш минимум. Винаги съм с фреш кешево минимум, всичко освен до максимум минимум. Няма първи, няма втори, няма трети, нито пък герой. Няма първи, няма втори, няма трети, всичките са мои. Ако всички са мои, то тук няма твой. Фо пак се филмира за бой. Мога да ти стискам като пъвзаной, да не си по-локър, грешен завой. Не съм твой, викаш мой, менталито ти е в пълен застой. Добре, че баща ти да можеш да пълниш гушата със слой. Това е Dark Warrior Dem, Young Boy, Leon 23. Ши, подай ми спрайта и бомбоните за мръсен лин. Ши, минимум, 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 минимум. Това е Dark Warrior Dem, Young Boy, Leon 23. Ши, подай ми спрайта и бомбоните за мръсен лин. Ши, на бетър съм пионер, в бъдеще ще бъда мултимилионер. Трябва да мешаш кеф с лев и да различаш успех от късмет. Да изкарам 5 албума минимум, дай ми 5000 кеш минимум. Винаги съм с фреш кешево минимум, всичко освен до максимум минимум. Няма първи, няма втори, няма трети, нито пък герой. Как такава? Няма първи, няма втори, няма трети, всичките са мои.